Добър вечер, уважаеми зрители! Добър вечер, скъпи приятели и почитатели на Езо ТВ. Аз се казвам Демир и тази вечер отново ще отговарям на вашите въпроси. Питайте, уважаеми зрители, за любов, пари, здраве и семейство. Тези 4 основни житейски теми. За да се свържете с мен, наберете един от изписаните на вашия екран телефони, именно. За абонати на МТЛ наберете 09 00 01 046. За абонати на Global 09 00 09 046. За абонати на Viva.com 09 00 91 046. И за абонати на БТК стационарни телефони 09 00 41 046. Може да попитате за абсолютно всичко, което ви интересува за вашето бъдеще. Конкретен въпрос, конкретен отговор. Вие ме познавате добре, познавате моя стил на работа, познавате моите умения и познавате всичко, което аз бих могъл да ви предложа и да ви помогна. Аз съм тук, за да ви бъда полезен, уважаеми зрители, с прогноза и със съвет. Ако нещо ви притеснява, ако имате проблем, който ви измъчва, проблем, който ви така тормози от дълго време, може да се обадите, да споделите своето име и дата на раждане и своя конкретен въпрос. Колкото е по-конкретен въпрос, уважаеми зрители, толкова по-конкретен ще бъде и отговора. Линията е свободна, уважаеми зрители. И всеки един от вас, който в настоящият момент набере един от нашите телефони, може да бъде свързан веднага в студиото на Езо ТВ, защото в момента все още няма зрител. И така, кой ще бъде първият? Първият, който ще се обади и първият, който ще попита за себе си, за своето бъдеще, за всичко това, което ви интересува. И така, докато се свърже първият зрител, обещах на моята приятелка Мария да погледна за нейната любов. Нека да погледнем при Мария как ще бъдат нещата в бъдеще и дали ще се разреши настоящият проблем. Проблемът, уважаема Мария, ще се разреши до края на годината. Тук до 3-4 дни очаквам обаждане и стабилизация на отношенията с твоя приятел. Запомни това и ще се радвам да ми го потвърдиш. И така, кой ще бъде първият? Първият, който ще се обади и първият, който ще попита. За бъдещето и за нещата, които се очакват да се случат във вас и във вашия живот. Аз съм тук и чакам вас. Чакам първият, който ще се обади в моето предаване и първият, който ще зададе своя конкретен въпрос. Отново казвам, линията е свободна, в настоящият момент нямам зрител в студиото на Езо ТВ, така че всеки един от вас, който има някаква дилема, някакъв проблем, който ви тормози, който ви притеснява, или пък не може да намерите точно разрешението на проблем или не знаете до колко време той ще се разреши, обадете се и попитайте. Отново казвам, дискутираме 4 основни житейски теми. Това са любов, пари, здраве и семейство. 4 основни житейски теми. Какво може да питате за любовта? Ами всичко, което е свързано с нея, а именно, ако сте сами, дали ще намерите нова любовна половинка? Линията е свободна, уважаеми. Звънете сега. Ако, например, имате проблеми в семейството, може да попитате кога ще се разрешат тези проблеми. Ако към настоящият момент финансовото положение не е много цветущо, имате проблеми с парите и може би се притеснявате за това нещо, може да се обадите и да попитате кога ще се разреши именно този проблем. Относно здраве. Но тук искам да отворя една скоба и да кажа, че аз като нумеролог мога да назова само слабите места при вас по рождение, но лекарите са тези, които правят диагностиката, лечението и всичко останало по повод вашето здраве. Относно семейство. Може би искате да направите брак. Обадете се и попитайте кога именно е най-подходящият момент да узаконите своята връзка. Или пък ако имате проблеми в дома и в семейство, може да се обадите и да попитате кога ще се разрешат тези проблеми, къде е същината на проблема и съответно там да атакувате. Може да питате още за пътуване в чужбина, може да питате още за неща, които са свързани с вашето бъдеще. Конкретен въпрос, конкретен отговор. Отлично познавате моите методи, дами и господа.
Отлично знаете, че аз боравя с наука, а при науката грешка не се допуска. Както в математиката 1 и 1 е 2, така и тук точността е на много високо ниво. Когато ми споделите своето име и дата на раждане, аз изчислявам вашата съдба по специална нумерологична формула и гледам какво ще се случи там, кои са най-слабите ви места в живота, къде трябва да бъдете внимателни, коя година за вас е ключова година, какво се очаква през новата година за вас, какво е вашето здраве. А с картите Таро мога да отговоря на вашия конкретен въпрос. Колкото е по-конкретен, толкова по-конкретен ще бъде и отговорът. Линията отново е свободна. Все още нямам зрител в студиото на Езо ТВ. Кой ще бъде най-смелият? Мисля, че още е рано, не сте си легнали, не сте заспали, може би в момента вечеряте или пък пиете своя вечерен аператив и може би в момента ни гледате. Всеки един от вас, който ме гледа в настоящия момент и който има конкретен въпрос за своето бъдеще, може да се обади и да го зададе. Как става свързването? Набирате един от ефирните телефони, оставате на линия и веднага ще бъдете свързани в предаването. Колкото по-бързо наберете нашите телефони, толкова по-бързо ще бъдете свързани, защото и на нашата телефонна линия има ред. Както в супермаркета на касата, например. Всеки чака своя ред, за да си плати сметката. Така и тук. Но ако наберете по-бързо, ще бъдете по-напред от останалите и по-бързо ще бъдете свързани в студиото. Всичко зависи от вас. И така, кой ще бъде първият? Първият, който ще се обади и първият, който ще попита. Аз съм тук и чакам вас. Не ме оставите да скучай. Аз съм дошъл в това студио, за да отговарям на вашите въпроси. Колкото повече хора се свържат в предаването, толкова по-добре. Тогава ще бъде уплътнено предаването на 100%. Искате ли да знаете за своето бъдеще? Искате ли да знаете какво ще се случи? Каква ще бъде 2012 година за вас? Какво може да очаквате през нея? Беше ли за вас трудна 2011? Имахте ли проблеми, трудности? Вероятно да. А защо? Защото не сте били предупредени за тях. Бидейки предупредени каква ще ви бъде годината, какво може да очаквате през нея? И за любов, и за здраве, и за пари, и за нова работа, и за пътуване в чужбина. По този начин, бидейки осведомени, уважаеми зрители, вие ще може да си направите още от сега ясна точна сметка. Къде трябва да атакувате? Къде са най-проблемните, примерно, месеци или места в годината? Къде трябва да бъдете внимателни? И знаейки тази информация, със сигурност ще бъдете предпазени. Искам и друго нещо да ви попитам. Гледате ли прогнозата за времето? Да? Там синоптиците споменават всяка вечер. Какво ще бъде времето утре? Ако синоптиците казват, че ще вали, това означава, че вие на другия сутрин ще си вземете чадъра и ще бъдете подготвени, че ще вали, че няма да бъде приятно времето. Същото и с нашето предаване, само че аз не коментирам какво ще бъде времето утре, затова си има метеоролози и синоптици. Аз коментирам какво ще бъде вашето бъдеще. Езо ТВ, добър вечер! Ало! Добър вечер. Добър вечер, заповядайте. Искам да попитам, искам да ми кажете за пари и за семейството ми. Как се казвате вие? Недялка Иванова. Недялка, кога сте родена Недялка? На 24 февруари 64. Така, какво ще бъде финансовото положение през 2012, така ли? Да. Окей, сега ще погледна. Ами на мен ми прави впечатление, уважаема, че за вас 2011 година не е била много особено цветуща. Виждам, че вие сте имали трудности с здравето и здравословни неудобства и финансовото положение не е било стабилно. Изчакайте още 2-3 месеца и след това през 2012, след март нататък,
ще видите, че нещата ще се променят към положително. Очаквам при вас да има възможност за нова работа, за стабилизация на финансовото положение. Виждам, че вие ще мислите своя дом. Вие ще мислите своето семейство. Виждам, че ще има един отрязък от време, в който ще имате неудобство и трудности в дом и в семейство. Но тези проблеми ще бъдат разрешени от вас. Трябва именно там да бъдете по-внимателни, т.е. напрегнато общуване, да избегвате караници и така нататък. Благодаря за обаждането и чакам следващият наш зрител. И така, кой ще бъде той? Виждате, уважаеми зрители, колко подробно мога да ви отговоря на вашия въпрос. Виждате колко подробно мога да дам информация за 2012 като цяло за вашето бъдеще. Въпреки, че тук не беше конкретен въпрос, тук беше само думичката пари. А ако въпросът бъде по-конкретен, например, моят проблем в сфера на работа или в сфера на пари или някъде другаде, където имате проблем, ще се разреши ли и до какъв период от време, тогава още по-точно, ясно и конкретно мога да ви отговоря. Всичко зависи от вас. От вас зависи първо дали ще пожелаете да вземете участие в нашето предаване, дали ще наберете нашите телефони и след това от вас зависи какъв ще бъде въпросът, който ви интересува. Колкото по-конкретен е този въпрос, толкова по-конкретен ще бъде отговорът. Сами разбирате, че идеята на това предаване е да бъдат допуснати много зрители в студиото. Не само един или двама. И за да стане по-бързо и набирането, и включването, и така нататък, просто е желателно да зададете един конкретен въпрос. Задавайки този конкретен въпрос, вие хем ще получите конкретен отговор, хем по-бързо ще стане всичко. И така, отново телефоните за връзка в студиото. За абонати на МТЛ наберете 09 00 01 046. За абонати на Global 09 00 09 046. За абонати на Viva.com 09 00 91 046. И за абонати на БТК стационарни телефони 09 00 41 046. Кой ще бъде вторият зрител? Вторият, който ще се обади и вторият, който ще пожелая да попита. Линията е свободна, уважаеми зрители. Точно сега е моментът, в който трябва да наберете. Набирайки един от нашите телефони, вие ще имате уникалната възможност да се свържете много бързо в предаването. И разбира се, уникалната възможност да попитате за вашето бъдеще. Чакам ви. Концентрирайте се, уважаеми зрители, и помислете. Какъв е най-важният въпрос за вас? Кой е най-спешният въпрос? Езо ТВ, добър вечер! Добър вечер! Заповядайте! Искам да говорим с водещия на предаването, да? Чуваме ли се? Да, заповядайте. Директно в фирми ли сме? Да, слушам ви. Добре, да. Искам един въпрос да задам. Моля? Да задам един въпрос. Заповядайте, господине. Слушам ви. Да. Хайде. Искам да знам как ще мога да ми се прави бъдещето напред. Така, кажете ми първо как се казвате. Калин Иванов Голов. Калин Иванов Голов. Добре, Калин. Да. Не е добра връзката, не ви чувам добре. Датата на раждане, Калине? Калин Иванов Голов се казва. Датата на раждане? Дата на раждане 27.02.67. 25 февруари 67, така ли? 23 февруари 67. Да. Конкретният въпрос, Калине? Връзката не беше чиста, уважаеми зрители, и се разпадна. Калина, опитайте отново. Там ли сте? Моля? Там ли сте, Калине? Да. Задайте конкретния въпрос. Искам да попитам дали ще живеем заедно с жената, която обичам. Така, как се казва жената? Евелина? Да. Така, дали ще бъдете заедно с Евелина? Сега ще погледна на моите карти. Благодаря за обаждането. Ще ви разочаровам и ще ви кажа не. Тук виждам определено трудности. Много трудно би се случил този контакт. Тук виждам, че и разстояние може да ви раздели. Тук виждам определено много заобикалящи трудности, заобикалящи фактори, които
ще попречат и много трудно ще успеете да бъдете заедно с Евелина. Съжалявам за отрицателният отговор, но това се показа при мен на картите. И така, кой ще бъде следващия? Кой ще бъде следващият, който ще се обади и който ще попита? Надявам се този път връзката да бъде ясна, защото тази връзка не беше много ясна и почти нищо не чувах в предаването. И така, чакам вас. Линията отново е свободна. И така, кой ще бъде следващия? Следващият, който ще се обади, който ще зададе своя конкретен въпрос. И разбира се, ще получи конкретен, точен и ясен отговор. Само тук и само сега линията е свободна. Чакам следващия. Следващият, който ще се обади и следващият, който ще попита. Помислете, уважаеми зрители, кой е най-конкретният въпрос, който ви интересува? Помислете добре. Съсредоточете се. И помислете. За любов, за пари, за здраве или за семейство. Или пък за пътуване в чужбина, или пък за всичко това, което ви интересува. Чакам вас. В момента няма зрител в студиото. Кой ще бъде следващия? Следващият, който ще се обади и следващият, който ще пожела да попита. За себе си, за бъдещето, абсолютно за всичко. Или пък не само за вас, може да попитате за свой близък човек. Кой ще бъде той? За кого искате да попитате? Споделете ми само неговото име, дата на раждане и със сигурност ще получите конкретен въпрос за бъдещето. И така чакам вас. Виждате телефоните изписани на малкият екран. Телефоните за връзка с мен. Езо ТВ, добър ден! Добър вечер! Добър вечер. Добър вечер, заповядайте. Искам да попитам нещо. Слушам. Ало? Да, чувам ви. Хочу да кажа нещо за бъдещето. Така, първо ми кажете как се казвате вие. Ало, Атанас Кръстев. Как се казвате? Атанас Кръстев. Атанас. Кога сте роден, Атанас? 17 17.7. 17 юни. 11 юни. Коя година? 17.06. 13. Много е лоша връзката. Малко по-силно говорете. Почти нищо не чувам. 13 юни, коя година? 17.06. Сега 17.06. Добре, коя година? 79. 79. Конкретният въпрос. Да, има ли магия направена? Окей, сега ще погледна на нас. Имате ли негативно влияние? Не. Негативно влияние по никакъв начин не виждам тук да има. Тук виждам много напрежение. И тук виждам, не знам защо, но проблем или осуетен брак при вас. Във вашето минало. Няма магия. Благодаря за обаждането и чакам следващият зрител. Кой ще бъде той? Уважаеми зрители, когато се свържете в предаването, намалете своя телевизор и говорете в телефонната слушалка. Ако може малко по-силно, защото връзките нещо не са много хубави и звукът в студиото е много слаб. И така, чакам следващия. Кой ще бъде той? Кой ще бъде следващият, който ще пожелае да разбере за себе си, за своето бъдеще? И отново, линията е свободна. Линията е свободна и в момента аз чакам следващият, който ще набере един от ефирните телефони, а именно за абонати на МТЛ наберете 09 00
01 046. За абонати на Global 09 00 09 046. За абонати на Viva.com 09 00 91 046. И за абонати на БТК стационарни телефони 0900 41 046. Линията е свободна. В момента нямам зрител в студиото и за това чакам следващият. Следващият, който ще се обади и следващият, който ще попита. Помислете. Конкретизирайте своя въпрос. Колкото по-конкретен е той, толкова по-конкретен отговор ще получите от мен. Помислете. Аз съм тук и ви очаквам. Езо ТВ, добър вечер. Ало. Добър вечер. Намалете малко звука на телевизора. Добър вечер. Ало. Ало. Намалете малко звука на телевизора. Ало. Намалихте ли го? Да. Заповядайте, кажете сега как се казвате, кога сте родени и какъв е конкретния въпрос. Казвам се Станислав. Така, Станислав, кога сте роден? На 2 октомври 55-та година. Така, въпроса. Какво ще ми е положението за работата през 2012 година? Благодаря за обаждането, сега ще погледна. Безспорно чакам при вас до октомври на 2012 година смяна на работа. Искам да ви кажа, че за вас 2012 година няма да бъде от най-добрите, ще бъдете напрегнат, емоционален и очаквам да има малко проблеми с парите и очаквам да има промяна на работа. Нека да погледна и на картите, разбира се. Ето и тук се показва абсолютно същото. Материални проблеми. Виждам, че там хитър човек, по-скоро жена на работното ви място ще се опита нещо да ви излъже, да ви размъти водата. Виждам дори при вас, Станислава, и проблеми или напрежения, свързани с дом, семейство, личен живот. Както ви казах и преди малко, годината няма да ви бъде от най-добрите. Благодаря за обаждането и чакам следващия. Кой ще бъде той? Виждате, уважаеми зрители, колко хармонично работят нумерологията и картите Таро за вас. Виждате, че дори само с единия метод да предсказвам бъдещето, отново ще получите точна, ясна и конкретна информация. А използвайки и двата модела, освен да се потвърди информацията и да се даде някаква допълнителна, по никакъв начин не може да се получи обратна информация. Така че, възползвайте се от точността. Възползвайте се от методите, с които аз боравя. Не забравяйте, че съм случил при най-добрите специалисти в България. При най-добрите нумеролози, най-добрите таролози, най-добрите ходжи, най-добрите магиосници. Не забравяйте, че имам над 10 години стаж в сферата на езотериката. Дори много хора, още преди участието ми в Езо ТВ ме познават и много хора са контактували с мене. И във вестници, и в предавания и така нататък. Така че, вероятно съм спечелил вашето доверие, вероятно вече ми вярвате. Не защото съм, например, нещо по-специално от вас, ами защото вие сте говорили с мен и защото аз това, което съм казал, във времето се е показало, че е точно и че се е сбъднало. Първо. И второ, методите, с които се работа, са много точни. Езо ТВ, добър вечер! Добър вечер. Заповядайте. Искам да говоря с водещия Димир. Заповядайте, с мен разговаряте. Така. Може ли да попитам за дъщеря ми? Разбира Един се. въпрос искам да задам за нея. Да, заповядайте. Само, че намалете малко звука на телевизора. Ало? Да, чувам. Чувам ви. Чувам ви. Да. Дъщеря ми се казва Йоана Йочева. Йоана. Йоана Йочева. Така, дата. 23 Така. 08 Така. 82 година. Така. Въпросът за нея? Ами, дали ще има детенце? Детенце. Бях сигурен, Да. че това нещо ще попитате.
Сега ще Много ми е погледна. важен въпрос. Сега ще погледна. Йоана, ще има ли детенце? Чакаме ли бременност при нея? Така, тук мисля, че имала някакъв проблем. Значи, уважаема, накарайте Йоана да се обърне към личния си гинеколог и да направи повторно изследвания по повод нещата там. Бременност очаквам до август на 2012 година. Чакам бременност. Но тук виждам, че по-трудно ще се случат нещата. Тук, според мен и според това, което се показва на картите, има някакъв проблем. Обърнете се към лекар и вижте как стоят точно нещата. Но в крайна сметка ще стане. Благодаря за обаждането и очаквам следващия. Кой ще бъде той? Кой ще бъде следващият, който ще се обади и следващият, който ще попита? Виждате, уважаеми зрители, че при цифрите и при картите пропуск няма. Виждате, че в много подробни, с много подробности се виждат нещата. Дали ще се случат, дали няма да се случат, ако се случат до какъв период и ако има забавяне, то какъв е проблема. Както в случая с моята зрителка. И така, кой ще бъде следващият? Следващият, който ще се обади и следващият, който ще попита. Хайде! Аз съм тук и чакам вас. Кой ще бъде следващият? Кой ще бъде моя следващ зрител, който ще се обади и който ще попита? Линията е свободна. Линията е свободна и аз чакам следващият мой зрител. Един въпрос, един отговор. Любов, пари, здраве и семейство. Езо ти ви, добър вечер. Добър вечер. Заповядайте. Ало? Прекъсна линията. Опитайте отново. И чакам следващия. Кой ще бъде той? Кой ще бъде следващият, който ще се обади и който ще зададе своя конкретен въпрос? И разбира се, ще получи от мен и моите карти конкретен, точен и ясен отговор. И отново телефоните за връзка в студиото. В момента линията е свободна. Виждате телефоните изписани на малкият екран. Изберете си един от тези телефони. Наберете го и останете на линията. И със сигурност този, който е останал на линията, ще бъде свързан. Идеята е да бъде по-бързо свързването. Затова наберете точно сега телефоните и ще видите колко бързо ще стане. Не изчаквайте, защото след това могат да ви предварят, други хора да решат да звънат и вие да останете малко по-назад. А както разбирате, че и на телефоните има ред. Не може всичките едновременно да разговарят. И така, кой ще бъде следващият? Следващият, който ще се обади и следващият, който ще попита. За всичко това, което ви интересува. Чакам вас. Нима нямате въпроси за бъдещето? Нима не искате да научите какво ще се случи? А каква ще бъде за вас 2012 година? Не ви ли интересува този въпрос? Ако имате интерес за бъдещето, искате да разберете кога ще си разрешите личните проблеми или професионалните проблеми или като цяло кога ще си разрешите нещата, може да се обадите сега и да попитате. Обаждайки се на нашите телефони и оставайки на линия, вие със сигурност ще бъдете един от многото, който ще бъде свързан в предаването. Но всичко зависи от вас. Държа дебело да подчертая, че аз не свързвам никого. Пред мене, както виждате, няма телефон, няма апаратура. Езо ТВ, добър вечер. Ало. Ало, добър вечер. Добър вечер. Заповядайте. Ало. Да. Може да ви задам един въпрос? Заповядайте. Чувам ви. Чувате ли ме? Да. Ами за здравето. За здравето, как се казвате вие?
Александър. Александър, кога сте роден? Александър. Дата на раждане, Александре. 62 година. Дата и месец. 5 юли. 5 юли. Благодаря за обаждането. Сега ще погледна при вас как стоят нещата със здравето. Юли. Юли, разбрах. И така, това, което виждам, Александре, при вас, първо виждам чувствителен стомах при вас. Искам да обърнете внимание на това нещо. След това виждам при вас променливо кръвно налягане, което е по рождение.